Ето следим пък онези всички теми, които будят у нас тревоги понякога. До края на месец юни всички здравно осигурени лица могат да сменят личния си лекар. Знаете, че не веднъж сме коментирали трудността, когато си поискаме да правим тази смяна. Възможност имаме обаче сега, само два пъти в годината, между другото, сега е единия път. През месец юни и през месец декември, каква е процедурата и какво трябва да направим? Отговорите ще ни каже Биляна Борисова, която включваме на живо и ще ни разясни цялата тази процедура. Биляна, здравей! Добър ден! Над 4000 души са сменили личния си лекар през изминалата 2023 година, и то само в област Монтана. Към Галя Кирилова, Петя Кирилова, към главен експерт в районната здравноосигурителна каса в Монтана. Какво трябва да направят здравноосигурените лица, които искат да сменят личния си лекар, то през месец юни? Лицата, които искат да сменят личния си лекар, трябва да направят две неща. Първият вариант, в който те могат да сменят личния си лекар, е да отидат лично при новоизбраният личен лекар, където трябва да попълнат регистрационна форма за постоянен избор. Този формуляр те могат да намерят на сайта на Националната здравноосигурителна каса или да я получат лично от новият си лекар. Вторият вариант е формуляра да бъде попълнен онлайн, и това става, като те влязат в своето лично здравно досие. Документът се подписва с електронен подпис. А трябва ли задължително да се ходи при стария лекар или при новия, за да се иска неговото разрешение, или пък съответно да се каже на стария, че не искаме повече да... Не е необходимо гражданина да уведомява предходният си личен лекар. Това става по служебен път в районната здравноосигурителна каса. До кога могат здравноосигурените лица да сменят личния си лекар? Личният лекар може да бъде сменен от 1 до 30 юни. Ако този срок бъде изпуснат, имат и втори вариант от 1 до 31 декември. През другото време обаче, ако искаме? Има и особени случаи, в които целогодишно гражданина да смени личният лекар, а те са когато смени своето место живеене, когато смени постоянният си адрес в личната карта, когато неговият личен лекар прекрати договора с Националната здравноосигурителна каса или прекрати дейността на практиката си. И другият вариант е, когато неговият личен лекар е в трайна неспособност да оказва медицинска помощ. А тогава какво трябва да се направи? По същия начин същите документи? Да, по същия начин лицата избират нов личен лекар. Защо най-често лицата избират нов личен лекар? Какви са вашите впечатления? Това са 4000 души, над 4000 дори в област Монтана за изминалата година. Най-честата причина, която ние сме констатирали, това е смяната на местоживеенето, и втората причина е личната преценка на лицата. Всеки сам избира кой да се грижи за неговото здраве. Какво показва статистиката? Увеличават ли се? Какви са вашите впечатления, хората, които искат да сменят личния си лекар? През предходната 2023 година, както вие казахте, лицата, които са сменили личния си лекар, са 4132, като преобладават тези в групата, които са сменили лекар от РЗОК Монтана към друг такъв в районната здравноосигурителна каса в Монтана, а те са 2822 броя. Като цяло, горе-долу върват в този диапазон около 4000 човека. За статистиката през месец юни ще си говорим по-нататък. Разбрахте какви са начините, ако искате да смените личния си лекар. Благодаря ти много, Билянка, за това включване. Надявам се да е била полезна информацията за нашите зрители, защото пак припомням, единствено два пъти в годината имаме възможността да сменим личния си лекар. Едната е сега, през юни месец, а следващата възможност, която ще имате, уважаеми зрители, е декември месец. Така че, ако е назрял този момент и имате причина да смените вашия личен лекар, сега е момента.